Чек, чек, чуваме ли се? Чек, чек. Я говори нещо е стълко. Стълко говори нещо. И какво става, хора? Днес сме тук малко с Стелко, разсъкваме, сега ще играем лави ланки. Ако искате да се абонирате, долу е копчето, безплатно е, ще ми помогнете хипер много. А ако искате да си купите FTV Bucks и най-вече Legit, може да посетите Discord страница, която ще бъде долу в описанието. И сега, хайде да спрем сега към видеото. Така, хора, днес пред мен виждате един бълък с един много гаден скин. Твърда, че е най-добре в България, което въобще не е вярно като цяло. Но сега ще го видим какво представлява. Аз сега като него принципно ги копвам на 0. Сега ще видим. Може и този път да е така. Оп, паднах. Ще едитне. Оп. Нека видим, нека видим. Нека видим. Добре. Хуй, защото ме изкара. Добре. Момчета става, мога да го включим в плана. Хора, пишете долу в коментарите. Дали искате да включим момчето в клана. Няма много скинчета, както го гледам, Облакъл е най-гадният скин, който съществува. Но нищо. Пак може да го приемем в клана, нали така? Аз ще видя. Моля? Ще видя. Ти няма какво го гледаш, че нямаш право на избор, обстената е моя, само да бейтвам. Какво става? Пинга ми, защо е толкова висок? Май се опита се, да. И аз се опитах. Така хора, видяхте как на мен не ми стрела на помпата за пореден път. Нищо. Играете ли? Опа, да, момче, не забравяйте името, брат, отскоро си тука, ела на нова почти. Айде. Към ли за нова? Ма скоро ще бъда пред в клана, бе. Моля? Ще бъда ли пред скоро в клана, защото аз като цяло си търся много сериозна компания. Ако ме биеш 1-1, печелиш, имаш бонус пред всички, помежду другото. Добре, този защото не го видях откъде ми дойде. Моля, попитам колко ще трябва да ви бия, защото малко ми писа вече. Така не ми спри, много интересен, защото да не вземе флейш клана. Все пак ние сме... Май сте нещата. Ма чакай, ние сме най-големия клан в България. Няма ми се правиш тук на интересен. Разбрали ма? Защото е сега мога ти да прави така. И аз мога ти направя така. Оп, малко ми лагва по мен. Аре, зоно руски бе. Тихо бе, тесат ме. Аре, брат, играете 1 в 1, аре. Да, за влизане в клан. Добре. Моля странични хора не се обаждат, защото и те няма да бъдат прети в клана. И ти? Ма аз не искам никакъв клан, брат, ей. На едно си. Не! Брат, те опъра, защото ако не го бях мислил. Не. Опа, извиня, не знам, защото те речем, брат, ти си по-ново, ай, дай продължаваме. Ако иска ли му гиф на скин за 800? Хора, пишете в коментар... Опа, съжалявам, моето момче паднах. Хора, пишете в коментарите дали искате да... Ще направим giveaway за скин за 800. Пишете в коментарите. Аз участвам и ще участвате. Брат, ти си як. Човекът ще бъде изтеглен на
6 и И 2. аз само ме приеми, бе. Играем в момента, не може. Фу. Май глътна стената му това момче. Глътна. Ти си малко ще ме глътиш. Офай, тара стена малко, брат. Така. Това ми звучи много хубаво, така трябва да се надъхваш и когато играем срещу други клана. Между другото, забравих да кажа, че който влезе в клана има и който е с най-много игри и победи реално за нашия клан, може да спечели $2000. Да. Не може, той ще спечели $2000. Всеки месец, който има най-много спечелени игри в нашия клан, печели $2000. То оферта е взема, бля. Гледай само да не си всеки път ти. Трябва да тестваме моето момче. То не е така. Спомежда се малко ще тествам и на им. И на FreeBuild. Аре бе, дайте вле поне бе, брат. Дай за... Добре, инвайтнема моето момче. Силе, а Ако ще те също на Еми на FreeBuild. Е, сега като те бия на 5. Кой, помежду другото, аз ти казах в началото, който първи направи 5. Ере, кой съм ти уи? Бия се, все малко алпето, изчакай само да го приема алпето. Аз па не мога вле в това мавер. Оп, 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 оп. брат, Айде, мото. 4-4. Златна точка, моето момче. 15 секунди за да... Получаваш бонус. Слушай сега, аз не съм ти обяснил. Слушай, Чакай, бе, бойдите. аз само те гледам. Това се гледаме ли? Да, слушай сега. Максимум точки може да имаш 40. Съответно, от тука, ако ме биеш, печелиш 10 точки. От тема ще те оценявам от 1 до 10, на FreeBuild ще те оценявам от 1 до 10 и на Movement ще те оценявам от 1 до 10. На какво? На Movement. Аз не съм се заложил. Аз чух на Movement ли, какво точно искаш да правя? Момче. Та бия как крачваш. Как хода? Долна е тука. Бе, една точка тук. Не, та бия Не, според трябва само на FreeBuild им и на как... One Слушай сега, та бия как си използваш принта, дали го използваш правилно. Добре, айде. Сега една затварям. Айде. Като гледам в началото, много не си го използваш както трябва. Така хора, малко се съсредоточих. Тука, ако бие това, печели на една от точки, 10 точки взима. Което му дава отговор. Ма то, което е 10 точки, бе. Какво? Ти каза, че от темата от цялото на 10. Абе, стой бе. Стой се да не ме би. Ама чакай, това не се бе. Ами, айде. Аз ти ме разсеваш. Не се бе. Напротив, аз на фул Не, бокса. Не. Така. Тука. Стой да се гледаме пак. Опа, след малко ще ми се включи алармата на телефона. За? Понеже още не си... Ой! Извиняй, добре, убима. Понеже още не си разбрал правилата. Ма виж, малко ще ми се включи алармата, брат. За какво бе? Ей! И ще бъдеш клана или не? Дай, За какво арма бе? Слушай Абе, сега. включи алармата просто. Не. Ако включи алармата ти няма да бъдеш. бе. Айде, слушам. Аз те бих вече. Не. И слушай сега. Общо брой точки имаш 40. От тук, ако ме биеш, взимаш най-много точки. Съответно 10. Ясно. Айде да играем. От другите също можеш да вземеш 10, обаче е малко вероятно, понеже ще гледам, че си малко слабичък. Това не се брои, ти ме разсейваш. Така, бихте Да. тука. Чакай, сега да се справя алармата. Аз знам какво Само правя. се Ти няма справя какво армата. правя. Оп, Чули, ти готово. не пипаш. Така, това. Да, включи това. Включай това. Така, това не се брои, дай на ново. Така, понеже лагамта малко те разсейваше, Да, почваме. Това е последна точка. да. Майко стой, че имам сълзи в очите. Дайте да играем бе.
Чай, че трябва Трябва да да се тествам и за друго. Какво? Мувмент. Аре, брат, това е 10 от 10. Абе, брат, какво ми става, бе? Приятел, заспа ли? Не, боксвам съм се. Така по игрите не можеш да заспиваш. Уе. Ако ме излъжеш още един път, няма влезеш. Шей сега, това е моя клан с моите правила. Малко падаме. Ама ти си хилнал. Не съм. Няма. Не съм. И граплер, че използваме. Ако използваш още един път граплер, официално не си приятел. Официално съм прият. Официално не казах, не си. Ще върна записа да ти покажа. Не. Така, ако сега ти... Ама ти по-билда с бриго неща си. Моите правила, моите момче, ти като тук ми се хилваш и ми използваш... Оп. Какво са хила, бе, бах. Ти беше се хилнал, бех ти не бих набил 100. И сега като ти не бих шил. Ако искаш мога да се порош. Добре, 8 точки взема тук, нали? В момента взимаш 0, моето момче. Добре, да, ходим, те се вземем. Трябва да пуснем нов мап и да те спектейтвам. И освен тук не мога. Аре да играем, бе, брат. Брат, това legit е видео за YouTube, изчакай малко. Добре, гледай просто какво правя, гледай. Не, левкаме от тука и пускаме нов, друг мап. Бата шаси ли ще прави този човек? Обаче как да го пуснем така, че да стоя и да спра. Така хора, сега ще го тествам на... Сега ще го спектейтвам на вида фрибилда, след това ще го тествам и на същия мап. Това момче тук лудията е пробила, е тук за да ни помага, естествено. И мувмента забрави. В момента може и... Не, с него. Сега видеото става 13 минути оф майко. Ще е половина. Нищо. Така. До тримата ли сме тук? Стартираме. Така, вие това... Не, няма значение кой в кой тим ще влезе, всъщност. Има. Няма. Не, има. Трябва Вичо да влезе в моя тим. Какво правим, бе? Waiting for players. Ома... Защо трябва да сме 4, брат? Добре, няма да го бъде и така. Така хора, понеже сме на мап не стана, сега ще пробваме. Така, спектейт. И сега как си? Нека... Стой, Ма че ти спектейтваш друг? Да. Лудя, моля се, спри да билдиш. С кой искаш да бил? С дърво ли? Да. Лудя, какво прави? Добре, фейла някой едитове, няма да... Ма чакай, дай малко. Добре. Пускаме лаванта малко да гледа. То не едит.
За игра, нали? Айде, почай сега. Не бе, чакай. Добре. Добре, за игра. От тук мога кътнеш видеото, ако искаш. Не, ще го кътна сигурност. Добре, е така. Нека видим. Добре. Това ми харесва по-между другото. Това е оригинално. Харесва ми такива оригинални. Чакай. Това не се ври. Това ще направя, че не съм го видял. Братлето да не трепери малко. Добре. Тука го сра, брат. О, тука... Готов ли си? Готов ли? Да. Добре, харесва ми такива оригинал. Браво. Добре, стига толкова, това ми е достатъчно. Това ми е достатъчно, ти казах. Клипа ще стане 2 часа. Чакай, последно. Добре, нека видим, това ще даде бонус точки. Добре. Така. Тука... Последно. Искам да видя нещо друго, освен Double Edit и Triple Edit. Нещо хубаво, нещо съвършено. Извиняй. Продължаваме. Добре, какво искаш да видиш? Нещо хубаво, нещо уникално. Добре, харесва ми. Стига толкова достатъчно. На Free Edit получаваш 9,5 точки от мен. Понеже да забравя да кажа, че си необходими минимум 3 точки, че влезеш. Аре, ела да тестваш на им. Така, Стига спектейтва. Ай, стига, бе, брат. на M ще тествам, когато това другото ще целиш това другото момче. Ще спектейтвам тебе. Ама добре да ела. Ела, Вичо. Добре, какво трябва? Ще ходиш. Брат, обикаляш е така по коловете, доджваш так. Не бе, стига бе. Абе стига бе, аз тук няма тагона изцеля баба. Спри бе. Ма ти трябва да си е там некъде, брат ли? Ама ето бе, ела тука. Застани на... по тези 4 колна трябва да бягаш. 5 колона да станат. Направи ги 5. Какво? Отдалечи се. Ай. Отдалечи се още. Аз ли бе? Аха. Застаним още малко, смисъл на високо застани, така че е добре. Така, това е идеално. Така, 3, 2, 1, запуши. Добре, пак. Още едно, добре. 3 опита имаш. Ако убиеш преди или над третия клоун, минаваш. Добре. Чайте, вие не казахте старт, бе! Ма вие не казахте старт, той просто страда. Това не е честно. Добре. Това е нечестно. Това не се върши. Отивай там. играеш на нещо, като лата ще бъдеш футболна игра. Ако може да не чуваме, брат, защото ще ми провали видеото. Стой, 3, 2, 1, старт. Добре, пак го уби при третия клон и на третия, се тая. Моля се, отиди смени клона, Уникално, съвършено. Така. Не го стреляй. Ще му свалиш точките, няма смисъл. Така. 3. Ама Вичо, брат, доджи някакви такива, брат, не е само напред. Да. 3, 2, 1, старт. Добре, минаваш, понеже той използва Secret Move, който никой не е казал за него. Така. Сега искам да те видя на Movement. На Movement, какво точно искаш да направя? Отново е така на пирамидки, искам да те видя как най-бързо ще ги минеш. Добре. Нали му Аз се аз тех екрана. Искам да сложиш повече от 4 пирамидки, искам да сложиш още 2. Така. Застани някъде в някой край и ще ти кажа старт. Колкото по-бързо искаш да ги мина. Да, искам най-бързо да минеш през тях. Ама си пусти хронометъра. Зарисваме с него, Да, Ако ма мини, братле. Ако го минеш, минаваш. 3, 2... Не съм казал... 1. Ми ела пак. Така. Вие само се
Искам краката ви да са на еднакво. Така. Застани ти така, Стелко. Още малко напред. Така, 3, 2, 1, старт. И официално нашият човек минава. Дошъл в плана. Ще си... Тунели, няма ли да правят тунели? Какви тунели? Какво сте тунели? Кой ти е казал да правиш тунели? Да. Сега. И така хора, това беше от нашето момче. Ако искате да продължавате да виждате толкова много готини видеа, като това например, може да се абонирате за моя канал, да дадете един лайк, което ми помага страшно много. И ако искате съответно да участвате за коя мога ми пишете на или valentin170@abv.bg. Там ще проверявам с почта всеки ден. Така хора, това беше от това видео. Така хора, това беше от днешното видео. Видяхте как тествахме един много добър, най-добрия играч в България. Го тествахме за нашия най-добър клан в България. Ако искате да продължавате да виждате толкова много готини и забавни видеа, може да се абонирате за моя канал, да дадете един лайк, така ще ми помогнете страшно много и ме мотивирате да продължавам да правя още такива готини видеа. Съответно, ако искате да бъдете тествани за клана, можете да пишете в коментарите, аз ще обърна внимание на абсолютно всеки и това е. Чао, довиждане!